Kilian Angels Share Paradis. Новият Angels Share с малинката. Айде идвайте да го разгледаме, без да се превземаме. Angels Share с малинката. Това е основната разлика. Тук вече няма да имаме канела, нямаме и това дървесно дъбово усещане, тежко, нямаме канеленото хлебче. Какво е запазено обаче? Няма как тук да пише Килиан от фамилията Хенеси, ако нямаме нотки на алкохол. А този алкохол е бренди, коняк, имаме малина, но малина не тип желе, не тип сладолет, не тип близалка, не тип душгел. Малината тук е тип ликьор, уверена, завладяваща, но и свежа и плодова. Би трябвало да има роза, и то българска роза. Но аз не усещам никаква роза вътре. Трябва да има и зърна тонка, също не съм уверен, че ги усещам. Основното е коняче и малинка. Като трайност, преспокойно ще изкарате целия ден, ще събирате комплименти, ще ви се мятат от всякъде. Това е Kilian Angels Share Paradis. Тепърво ще го тествам още и още и още, докато не свърши остатъчното количество, разбира се. Но ако и ти имаш мнение за Angels Share или Angels Share Paradis, сподели ми го в коментар и ме следвай там. Капачката тук е дървена и от нея не може да се пие, за разлика от тази на Латафа Камра. Шегата на страна. Нямам търпение с какво ще избухнат Латафа, след като Kilian вече имат Парадис. Бум! Пау!